Здравейте хора, днес играем League of Legends. Аз играя с Zed. И мой приятел, пак сте колкото отново и с нас играе Катарина и Мъка Пингуинг, който играе Триндамел. Играем само мид. Дай линк към канала ми. Добре, после прати го в скайп. Аз после ще го пратя. Ей, Дейв, нямаш право на храст. Аз не съм храстите. Аз не знам къде изходи. И статка е. Така е. Ти пак баш на рейнджа на шурикените ли ми седиш? Състояние на място си оправя настройките. Трети преден път. Да. Върви, че си в един от храстите. Аз чакам да ми ги избити, аз на кога си фармя. Те вече разбирам какво ме. Но съм точен. Право, цели. Ти не нямаш някакъв скрипта. Не! Та-та-та-та-та. Добре, как... Само него ли ни учи? 1 милион ни Аз учи. знам къде да стоя. Как за трети път така, за четвърти път стоиш точно на края на шурикена ми? Виж, пак ти го удари. И сега не си точен. И сега не се мал цели вече. Иди си помисля да ма целиш. Аз сега искам да науча Катарината, защото много я герой. О, има цъпка. О, няма цъпка, какай само. Кай, носи ми така. Пусни една сянка и го удари. Не. Ви, що сега сама фака и се възползвате от това. О, на цъпка го най-накрая. Колко фарм? Аз ли? Не. Ако питаш мен, не мога да ти кажа, защото от Action FPS-ата ми прикрива това. Уй! Ми прикрива колко правилно и коя минута е. Вата от телевизор. Дейв, намали малко телевизора. Не от мене. Телевизора ли? Да. Баба ми като слуша силно. Тя аз не съм нея. Добре, по него намали малко. Бабо! Бабо! Може да намалиш малко от телевизора? И аз няма да викам. Дейв, за трети път ми дожна, ето. Накрая седиш на ръбчето. Няма да направя. Оу! И да, на мен се наръбчи ми седи. Арате ти божайки безкрайни. На мен не ми се налага да ги използвам. Не, то ти помощ. Sunshine. Да. Ще да дойда от тебе така. Стой, ей тук стой. До там ли е рейнджа?
Не, да може да си използвам това, да фърля кюто и да се тапна до теб. Ооо, това е много добро. Да може да си фърля кюто и да се тапна до теб, да няма цели кулата. Бе, тако. Стой там! Стоя, давай. Чай сега ще го цъфнеш и извеям. Виж къде идва. Той ще дойде. Не да се дойде, ще ви избия си. Да извиш някой мамут. Да! Пак него не учи. Когато тебе си играе с кът. Ръбче. Тача? Да. Комбото? Комбо, Чакай. ломбо. Давай. Не виж къде си там. Мама. Чай малко, май не ги тия миньони от мене. О, нека дракулата. Кога стреля тази това мръсно? Всичко се връща. Не би! За кума хакаш? Ни рано или късно тя ще падне от само себе си там. Ще изгни. Ти милиончиш на колко му оставиха. Скапа на кула. Аз имам полша. Тача? Да. Тая кула скапа на ни паднале. След още 2-3 пъти ще му да падне. Чак се. И той му да ингрейч. Беге! Да, аз пих полшенки, че аз забравих. Аре, върс! Аз забравих, че има лут. Аз се вгриднах, ето без да искам. Вместо лута ли? Да. Аз ще трябва да скота, ще изчакам малко. Без биене на кули. Да, аз не съм я ударил един път. Само той ще удари един път. А имаме ли право да се рекаваме? Само като мреш. Не си го Чай, аз имам право да се рекална. Не, вика, шегувам се, имаме право. Да. Всяко време. Ми. Кеф. Ама без биене на кули. Можем ли да ходим навсякъде с мап? Не. Само на мида. Да бием драгони, магони, За дракон и за барон вече се става. пагони. Всичко се връща рано Къде? и късно, Кембар? колкото по-късно, толкова по-мръсно. Се връща. Или направо го теби. Ако има хубаво, ще да го убия. Не, нямаш. Добре. Сега. Ломбо, комбо, точно. Ломбо комбо. Да, те се наредиха зад него и една ни го удари. Един нулот с ни го удари. Само за малко мой си изключи хака сега. Айде сега. Аз се рекавам, между другото. Не, няма се рекавам, няма. Не съм женка. Валя, точно къде си? Чакай, че тук се загледах в едно нещо. Аз ще бия само като имам защото... Много тежко. Аре, чуляк, гекоста! Нямам достатъчно демидж. Ти го наточи супер. Аз мога го бия, ама ще се пусне ута и тя ще умре и той ще умре. Да, знам. Тя! Ти няма. Можа! Не е ударена. И най-накрая го удари един лот с капан. Той сега се рекава. 100% давам. Не. Капа ми. Аре, пъша ми. Дай, фани го. Два 1000 пошанки.
Ей, ти биш по кола. Последния удар го взех аз. Няма. И така вземам по-малко пари, ако аз се убия, вземам по 250, ако миньоните я убият, аз вземам 150 плюс от миньоните 220. Къде? Миркавам съм. Имам ли право? Да, по всяко време. Ти забрави ли? И тук го факна така. Точно, че ни малко по-напред и ако стане нещо да се пусна. Има лут, виж, това да светиш, има лут. Видях ту, що си го е пуснал. Не съм си го пуснал. Направо. Не, това имам ключ. Не бе, пуснал го. Защото не мислиш, че ще ви убия, ама. Що луиша? Защото обичам. Къде? Значи... Аре, уби го! Сега ще пуснем Dying Ranger и ще го уби. Качкамо го, би го! Аре, Сенки ти е луда, Сенки ти Нямам е сенка. Айде, Сенко! Флашка! Къде? Флаша е! Флашни! Нямам! Лут, имаш ли лут? Не мога да стигна! Ала, кембар! Имаш ли лут? Да. Сега, не учай! Аре, лута! Хатка! Бил! Се така, че сте го ударила, любе. Но... И гоним през целия мап и накрая те уби. При това са бихме две фина и той после те уби. Ма той хем е мошенник, хем хакер. Така че хакер го признавам, ма за мошенник не е. Сам дет не сам, къв се пусна от и после като си избягал един път си го пусна. Нямаме право да ходим другаде. И вече е на топа. Ама ако бягам не. Дай да бягаш. Тук бягаме. Аз се пускам сенките и ще да при драгона. Кой ти пречи? Като се пуска всеки. Пускай. Кой ти пречи? Да спирам. Помощ! Аз стоя. Нямаме хелт, бе, кембар. Пак не го удари! Аз скоро правя се. Кажи ми. Пак ли има лут? Да. Аре, през колко секунди? Сега ще кажа. Ай, сега гонихме. През 95. Хукна на това. Ут. Сега бихме. Ут. Аз ще кажа, че е хакер. Не съм хакер. Сега да гоним на топа. Сега пак лут. За една минута си пусна 3 пъти ута. Той улта ми е на една минута. Добре, ти първо като си мислиш, че умреш, го За една пусна. минута си пусна 3 пъти ута. Хакер. Човек, каналът ти известен ли е? Сега като отидеш да го Да, биеш, да. сега пак си пусна лута, аз го видях, пак си пусна лута. 5 абоната. Той да чудя сега като влезна насам и си пусна пак лута. Да. Да бе, аз го видях. Де, ти хак, ама. Спри го малко поне за клипа. Нямам хак. И къде избяга пака, нали само мит? Ако викате само хак, ще ме принудите да си стигля. По-хубаво ли ще стегнеш или какво? Аз го цепа с лута, той лута не ще ме уби. Аз скочих и умрях. 10 секунди му. Да, ето пак 10 секунди пак сам. Да. Аз няма да се рекамна. Бе, се ще убия, аз кам. Ето, пак ли лута? Ге! Да бе! Това е невъзможно! Сигурен съм, че това е невъзможно. Сигурен съм. Аз ще заснема един клип и ще видиш, че не съм хакер. Аз мога да го спра сега за клипа и сега стегля хак ми хора, здравейте, чай, че спра хака, че забравих.
Че нали знаеш, че хака може да се пуска и спира? Него е постоянно включен. Всичко се връща, рано или късно, колкото по-късно, толкова по-мръсно. Аз че се загубя, ще те загубя, Ама с този хак много лесно. ама поне ги убивам. Той сега през храсти ще мине, аз ти казвам. Ама има стата още 30 секунди. Е, сега пак го пусна, тъжо. Веднага се да бяга. Не иска да се доказва. Имам 20 секунди. Остава. Дай гътни го, дай да помогне на Той ми. изпусна лута. Това ми е рейджа. Трябва да ви дам. Беше пред миньонци, пусна ето и само миньонци засегна. Сетих се. Ето това съм с лута, виж какво му прави лута. Гаделичка го. Не, сега и те виж това, бигай. Аре, сега е без лут, сега е без лут. Ей, браво. Не, точно не. Какво е? Почни да се... Почни Не. там. Ме не Не, мога не там може да поле. пи по. Да, знам, убивай миньони да не се стакват. Да помогнеш на миньоните да се борят кулата, атка. Аз нямам ли лайфстила? Как 10? Да, също не съм си го купил. Аре, бързо, бивай ги, те се махай се. Имаш 10 лев стил. Те ще се оправят. 150 бръчки. Колко повече да събаря такова и за толкова по-лесно да става. Да, ние трябва да бягаме цял километър, той като пусни хака и 10 км в час, за да си може за една секунда. Такова. Като Джорджана, бе. Като Джорджана, човек. Такива като Не. Сапата. Такива като кръско, не като пата. И трябваше аз да го хакна и спусна щит. Чай хакна и това спусна щит, чуй. Я откъде, я. Кич. Дай, Ми. Давай. дай да тръгва меч. Е. Той ви винаги... той че бяга по-добре го остави, защото това хакер... Вие какво става сега? Не можеш помог да си ще да знаеш. Сега пак ще ме убия, аз ти казвам, гледай. Пак ли лут, бе? Откъде? Аре, няма лут, няма! Езе! Ох. Катаржина. Моя лут е през 60 секунди, от това него е по-бързо се зарежда. Моя е през 120. Ма него е на 9 лута се зарежда по-бързо от на двамата. Макар че него е през най-много. Еш! Че няма кулдаун. Има. Едно. 5. О, 5, аз имам 20, ама пак Имаш много, анде лъжи. пак много си взял. Да, видях. Чакай, чакай! Гледах тя ми. Не се ми дават играта безплатно, подарък, гифт. Чакай само да се фана за тебе. О, айде. Аз пак мога да изваря. Колко да вървиш напред, не мога да изваря. Еми ти с 380, аз съм с 345. Аре, ще пусна ето. Айде, дай. Еми ще ме вариш много ясно. Ето, дам ти предна. Ако искаш, спускай сенките. Да! Аз имам такива. Ей, тази къде са кри. Ей. Пусна си лута. Избяга. Целех. Доджа. Ще дай от меня. Хакер.
Да, хакер съм. Повече жалби. Аз Аз умирам се. искате имам пекло. Да. Аз нямам, той ти имаш ли? Аз ли? Не. Да. Кажи ми, напиши ми в чата след колко секунди е. След колко минути или там секунди. Още 30 секунди ли? Толкс. Виж как напада. Слабя. Стапа. Сега я дам Атка. Я го знам. Не. Ньо. Те прави номера с рекаването. Не е вярно. Не, наистина са рекална. Ми пипай колата. Аз не те пипам, аз бия миньонци. Не ми пипай два миньонци. Пуш! Ятко. Няма да е, ако защото там е шоко. То гледа са хела вече, са хела с 20 секунди в година. Ето кога деца ми са има лард. Тя е колата хакер, са гледа където цъфка. Знаеш къде ми покойма цъвка. Аре, те миньони. Беги. Яра съм пъна. Да, бе. Аре, че покажа черния магиосник. Не, той са хила като би лардовица. Ге. Той ударе там, аз тук ми би Девид, чак. Ако искате елати, да ви почерпя с един кил. Хе. Ото че елати. Утна. Аре, не умря ли? Не. Бать. Както виждаш, не съм умрял. Бать хакера си. Да, ние двамата ще използвахме утовите и там после някакви фалшиви атаки на уби. Не, то, че не ми наби много само. Да, той защото... Той че лута не ми набил. Той защото не би веднага. Не, так му свърши това дете безсмъртното и аз видях как се прибира Той с... утеме, после трябваше да убие Дева. Ама само, то с требване не може, трябва и малко хак да няма. Айде. Бегай! Няма шанс. Той би по-бързо от Шурикен. За като спуснеш като вече си мъртъв. Ми нинджа звездичка, Шурикен. Аз той да е на 20 000, аз съм на 10 000, той пак ще ме уби, макар че не е възможно май да е 10 000 живота. Да, едва ли. С твоите хакове и всеки всичко е възможно. Сега ме скампи. Вие не спрете с тия хакове, значи. Еми, като си, що спрям? О, почти 2 точка стигнах. Хело, някой да е тука. Бих приемал гости днеска. То път не ще приемем, няма ги приемаш си. Аз не бих приемал пък хакери, ама. Май да приемам съда, то ти ще го засаждаме. Това. За като знаеш как е. Ей, засада направо. Аз само храса и ще стане след. Какво ще стане? Епа. Ема пак не го Бой, убих. бой, бой. Няма лут! Аз го убих, защото улта ми му взима демича. Кесно му кила. Че ми го кесна. Той са хилаш. Той знаеш къде са хилаш, аз не му си свалях демидж. Имаш ли още?
Ми да, всички от хора да си хакер. Какво смешно ли си? Ето не ми е смешно. Аз го казвам цялото зле. Чай се викал на едно. Сега ще го къртим, аз си казвам. Дано. Дано. Ама надали. Вицове разказването. Той ще загубим научна кили. То още малко, ако не се спре хака, аз взема да пъшам този бот, да ще го скъртим. Ария! Сега ще го кесня, аз така. И сега ще го скъртим. Как? Сега ще уби! Ута! Е! Как ме убие, То гледай бейска атак. Ето го. Бейска атак му е 900. На къде отиде? Не, там, да, на там дето си. Не дей, откажи се, що уби. Няма начин. То в принцип няма начин, ама с хака е много лесно. Аре, тут е бати скапанто. Насякъде му е да ходим. Хубаво, аре. И аз ще пушам от всякъде пък. Ми аз цяло дет си искам. Аре, гътният това скапа на кой. Сега ще ще убия си казвам. Бегай, ще убия. Аз знам, че има кампи, ето. Да, бе, да! Не. Спрям лига. Аз ти казвам, че и хакер си. Това е невъзможно, бе. Напротив, възможно е. Да, докато съм по средата да ида до сянката си и умрях от теб. Много възможно. Все между на барел, аз няма. Аз бия барона. Да, бише. Че ако не те служи пък как. Здрасти. Фута си да си павка, пак ще скъса. Аре, то ге, какъв слово. Ге. Това виж. Гъга. Не, аз ли ще убия бейска такта, 600, спининг слаш, 400. Това е. Аз вчера го репортнах, днес кой ще репорт. И аз ли да го репортвам? Ако искаш. Да, аз нямам, аз докато цъкна кюто, аз вече съм мъртъв. Сори, Дейв, ама... И аз съм за репорти. Защото... За първи път умирам в сянката си. Да. Сега аз не съм виновен. Чай, да си измисли. Няма го виж. Той се хила по-бързо от всичко на мапата. Сега ще се рекални, стане пак до смъртен.
Да днес ще една тактика, да ще умрем. И двамата. Напиши я. Не, аз ще ви кажа, един пъшка отгоре, другия долу и той един ще го убива, другия ще пъсне много и ще са рекални. Като убие един, другия ще са рекални. Така. Абе, само на мит играем. Не, само мите, ама... Ме, то и аз тъй си викам, ама Ти толкова- тъгона, аз те гонех на топа, мъчих се текила Бе, добре, на вече няма да бота. ходим на супа. Не, ми то ти вече са фиди там на хака, 100 000 хака. Вече е късно. Добре. Само ми разваля ти клипчето е, хора. Кога развалям, гледай къв деш би на кода, гледай. Той е 2.33, той по-бързо стане си някакво там. 2.33. Да, гледай сега като започна. Ето виж. Максималният удар е 3 нещо. Три в нещо, а 2,50. Невярно, най-големият световен рекорд е правен по атак спид е 3 нещо. И аз съм мъртъв. И сега те вижте ови. Аз как умрях сега, кажи ми. Да, пак в сянката си. Пак в сянката си. Ти не пусна сянка изобщо. Аз как умрях? Да, не пуснах сянка, полека. Пуснах ти игнайт. Да, аз ти се би сточо, аз те видях. Пуснах ти игнайт. Да, нали се би сточо? И кажи, значи, от ей тук му им пусни игнайте и тук. Хора, мисля това е всичко за този клип, защото много малко хакери има тук и писам ми просто да играя с хакери хора и с това е всичко, всичко за този клип. Моля, не се абонирайте за Мъка Пингвинка, абонирайте се за мен и струшите лайк бутона и бай-бай.